Ко става хора? Аз съм Митко 754, тук при мен е 89. Чакай да потапна малко блест пръчка. Много И сега сме в вкусно. един много як сървър, ще снимам тук, ще направим поредичка, нали Вени? Ко не? Да, точно така, да. Какво каза? Поръчка. Тук има море, ама мечовете и бароните не могат. Ето море, аз му дадох тази пръчка, тя е фулка. Да, На 127 левел. Да, фулка на 120. И сега се енчантваме айтами. Да, аз ще бия по. Да, би си. Айде ти да биеш, какво ще кажеш, Учим се енчант на... Ама как изчезна като някой. Добре, стати пичува, аз съм 89 и днеска мисля да направя поредица от PvP Survival с... Митко 754. Димитър. Така и той снима. И аз да кажа, и аз снимам и той снима. Ще му сложа канала в описанието. Аз на Митко също ще го сложа, ако той има такъв. Да, имам. И как тогава снимаш, като нямаш? Абе, къде е енчантинга? Не мога го намеря, бе. Сега ще заведа само да се направя на 30 левел. Готов. Спам. Къде е, бе? Къде си ти изобщо? Ела. Къде е? Че не мога да се възползвам, че ми лагва, бе. Къде си, ма? Ето тук, бе! О, мага! Че съм чанта на гащите. Protection 4. Хелме! О, бах ти тъпите! Unbreaking 3 гащи. На мен ми се падна по-добре. Unbreaking 3 и Fire Protection 3. Да, Unbreaking 3 гащи, сериозно ли, бе? По-бавно ще се чупят, какво ще кажеш, а? Да, по-бавно ще ми се чупат, но няма смисъл почти. Ще се скъса. Ще си скъсвам гащи. Европейска... Вече да знаеш, тихо там се върви. да знаеш, че гащите не са китайски букук. Тихо е. Нали? Тихо е. Ще ти дава едни европейски гащи. Аре, дай. Твоите са европейски гащи. Благодаря. Мисля, че звука ми е твърде силен. С това ще го намаля. Така. Вижте как се чувам в коментарите. Не, дейте, защото е тъп. Намалих звука. Това по лапе! Супер! Федър фаунинг! Бах ти тъпото! Надеба! Надеба. Добре, сега може да се морна. Бах ти. Ей. Кой псува? Казах бах ти, какво съм псувал? Не, псуваш, не бах ти. Добре, бах ти... Не, как ще псувам? Ти обре ли се? Просто го казах неприлично. Омага. Ти бавен ли си? А ти? Дай не се обиждаме, да не си играем играта. Нали така? Да, човек. По-добре да не си съсипваме клиповете. Обичам те. Обичаш ме ти. Да, ти добре ли си? Енчантнах си наградик и ми се падна Fire Protection 3. Ето падна Breaking 3, Thrones 2 и Projection Protection 2. Thrones 4. Това представлява тази клечка. Тази клечка аз. Пръчка, клечка, едно е също. Няма ли нещо за ядене, бе? Само... На спална има фрайта ми за паржоли. Не, при плотмето стои мирен и ще фидне. Автоматично. Така, пълните ги. Бучетите. Ще ми пълня аз газа. Ще сложа... Казах без глупости, бе. Готови. Ще сложа IP-то в описанието. Да, ето. Ама не ме напълня. Аз искам бутчета, да. В момента интересува, че не те е напълнял. Майка ти. Човек, съсипваш се и твоя клип и моя клип. Добре, аре да спрем особа ми да отидем някой да прибим на спална. Да, ще го пребие, по-добре. Днеска нямам късмена, гледай къв шибан меч ми се падна Shark 3 в Ulting 2. Що си нечернаш мечове? Не знам, за кеф. Аз имам в хубава пръчка. И може си я морван. Че ботълки, моля да ги разгледай. Добре. Да изпърде малко. Какво крадеш пъти, бе? Арела. Намали! Какво е, сестро? Добре, човек. Пак майка ти участва в клипове. Не, това е сестра ми вече. Добре, сестра ти пак участва в клипове. Добре. Знаеш колко ти пука? Ами сестра ми ще стане по-известна от мене. Бах ти мощните бутушки. Къде си, бе? Protection 3, Unbreaking 3, Feather Falling. Да пребим някой, искаш ли? Как? Аз имам на бутушките Feather Falling 4.
Не, той е в Ти лайк. сега ще се подиграваш, нали? Не. Може да се репайрва айтеми тук. Май да. Repair all. This item cannot be repaired. Значи не се изхъбени хубаво. Трябва да повече изхъбени. Стиски палци, каша каската. Каската е същата като гашите. Имаш ли нещо изхъбено в себе си? Не. Не, почнах. Що не ще ги сложиш мен, честно? Защото ни Защо ще ги обирам? Ми убирай ги. Букук. Аре, да отидем на лар. Ще отидем на лар пари, защото имам 50 от тези. Да, и ще ти смачкат там. Аре, отидем там, бе. Кой ще стане толкова? Да, по-добре да не бях отивал. Защото умря, нали? Ауч. Моля. Моля. Ха! Мансо Джеймс килна ни. Искаш ли пръчки, бе? Не, аз не. Аз ще ходя там без армор. И да видим сега. С по една легенда. Сега ще удрям като луд. С 30 легендарки. С 32 легендарки. Това меч ще го оставям тук. Взимам една пръчка. И са Ларпа арена. Арена. Бързо изям това. Къде е този идиот, бе? То що ни го удари, бе? Ма къде е? Его. Шмешко! Един хит ме уби. Да, яко. Аз пак отивам. Няма пък. Гачи как му убива? То са на геймот или нещо. Не, той е с опа айтъми за 150 като наградника ми. Просто аз се доближавам, не спирам да го ударим и то с един удар ме уби. Да ти демонстрирам един наградник и ще видиш защо умираш. Я? Ела при мен. Дръж. Ето като ти фърлям един наградник. Вземи го. Дай ме, сами го дай. Благодаря. Сами го дай, бе, аре дай го. Плав наградник. Защо попаднах в моите ръце? Ще умреш този наградник и ще убия. Отивам на ларпарина. Знаеш колко вези си го фен честа или ми го дай? Аре, бързо, аре. Аре, идвай, бе! Не ми пука какво четеш. Аре, бе, бут! Пах ти, бе! Фу, майка. Ще пробвам с последна пръчка. Да, кефи се. Ларп, арена, армец. Арена, армец. Ларп, арена. Килна ли го? Мале, аз отидох без да си мисля. Мисля, че даже се пробвах. Хексон е. То с удари! Умри, ма! Бах ти хака! Не мога го удара. То ги уби! Фък, бе! Взех айта ми и умрях. Аз мога и сега да отида и да взема айта ми да умра. По-важното е да не мога да оживее. Ако чувате... Там деца спамваш, има ли PvP? Не. Хора, Там деца спамваш, няма PvP.